Добре, това състезание е дълго 4 мили, мисля, че. Нека и дълго, няма лошо. То веднага започва с лупинг. What? Лошото, че чекпоинтовете са много надалеч. И тука фелне висе, става много лошо, много лошо. О, аз съм на първа позиция, за сега. Вече не. Отнесоха те. Кола на първо да не виждам. Мале, сега мен ще поднеса точно пред вас. Браво, че имаше такова. Да те спре това иначе. Оп, оп. Айде, аз съм на първа позиция. Тук сега малък пик. Охо, тука на косъм се спуса чекпоинт. Добре, аз все още съм на първа позиция. Ти на коя си? Зад теб. Мале! Yes! Добре, паднах си на колелата след няколко превързвания. И този как е толкова бърз, бе? Кой, бе? Това да не съм аз случайно. Ти ли си на първа, бе? Добре, как си толкова бърз? Еми, бустове, хакове... Тарикатски работи само. Опа, отпред е финиша, мене ще ми спревая точно пред него, както винаги. Както винаги. Еми, финиш лайн! Yeah! Oh yeah! Спребарих. Oh, oh, oh! Да започваме. Мале, то... С кометата! Леле, защо съм толкова назад? Така, то аз пак съм наотпред. Мале, ние сме 15 000 човека. 5 или 4 мили си ти вземем. 23 човека сме, брат. Вот, сега ще става... Просто не мисли какво ще става. Е, не бе! Оф, бе, спрете се бе, хора бе! Оф, сега ако си измъкна тази бърбатина, добре, за сега, горе-долу. Човек, ако някой не ме беше боснал... Аз, ей, как се... Как се преобърна точно тук, бе? Разкарайте се, бе, кюфтета мръсни, заглавихте ме! Е. Брат, не ме бутай! Оф, аз ти казвам, ще почна да се снимам сам нещата. Ти на коя позиция си? На девета, бях на втора! Той аз бях на първа, да ема. Какво ме засичаш, бе? Айде, що много знаеш да ме буташ. Опа, аз съм вече на трета позиция. Е, не може да не ме блъсне, бе! Охо, тук хвана ви дрифта. И тук са сложили преграда. Добре, аз направих някаква предина. Защо се ударих тук и аз не знам просто. Мале, тези са много напреднили, бе. Еми, докато няма кой да ги блъска, много ясно. И на кое място си? На 6-то съм заса. Не те чух, защото нещо прекъсна. На 6-то! Пак не се чу, но... Еми, глухар. Не, ме, то скайпа прекъсва, не знаеш, че тъпия скайп има проблеми. Добре, дали от тук трябваше да се мине? Все тая. Айде бе, те няма ли да се сбутат нещо там?
То в принцип горе-долу и трета позиция е добра, защото сме 23 човека. Но искам да съм или втори, или първи. Пак. Е, брат, съжалявам, ама нямаш откъде да мина. Айде бе, айде бе. Натиснал съм ковчето до то колата е два ми се качва. Ох, аз давам газ на макса, ама не стават нещата. Оп, аз настигнах втория. Той какво направил, не знам. Сега ако мога да го замина, най-добре. Ох, аз пак ударих монстъра без да искам. Два пъти подред го блъска. Монстър, че сори, мой френд. Ох, как за малко чай се да върте, човек. Значи, днес просто монстър е прокълнат да го блъскам. Пред това закъсване, ако можеш да го няма, ще ще да бъде прекрасно. Опа, ама те и ме настигат. Трябва да си дам малко зор. По-скоро колата да си даде зор, аз колкото мога да давам газ. Ей, айде, той ми отмъсти. Мале, аз тук за знаеш какво правя, направо лошо ми става, обаче ме настигнах, което е много лошо. Сега от трета може да застана и назад някъде. Ей, да му се не види. Добре, той какво направи? Удари ли се? Сигурно се удари. Не знам, няма ли нещо лово райче, глупост. Ето тук има обратни заводи, които ще ме забавят доста. Лошото, че сега карам на срещното и... Браво! Е, какво да те правил? Не те видях. Ти ли беше това, бе? Еми да! Оф, да ти фака ми шофирането на теб. Ама не те видях! То аз във всеки се ударам, във всеки! Аз стига, бе! Какво става, бе? На четвърта съм вече. Те 100 човека, ако може да му ударат най-добре. Точно пред финиш, аз стига, бе. През цялото време на трета и сега на четвърта. Шанс.